Благодаря, че попитахте и благодаря за комплимента. Айде, ето и той да благодари. Всъщност то много интересно се получи. Не ми яш пандълката, ако обичаш. Сега. Все едно му казах, скъсай ми дрехта. Всъщност, майката Чихуахуа на въпросната позната беше родила доста, но когато аз отидох, останаха само трички. Две късокосмисти и едно дългокосмисто. Като той видимо се отличаваше. Даже ушичките му бяха още клепнали. Ето я и майката. Баща му и най-големия му брат изглеждаха по същия начин. Казано първоначално интересът ми беше повече върху другите две, обаче една част от мен си знаеше, че ще взема него. А моят племенник беше категоричен. Още като го видя, каза: Мари, това най-много ми хареса, това трябва да вземеш. И го повторя няколко пъти, така хубаво да ми се набие в съзнанието и да се замисля. Другите две бяха много по-уверени, докато принц някак по-стеснителен беше и гледаше да се скрие от нас. Обаче като го гушнах, просто не знам. Сякаш вътрешният ти глас проговаря, просто усещате някаква специална връзка и разбираш, че това е твоето куче. За мое очудване той свикна изключително бързо. Всъщност го намерих от обява в OLX. Знам, че за този сайт има доста смесени отзиви. Съгласна съм, някои продавачи са коректни, други не. Затова е най-добре да си осигурите лична среща. Аз така направих и се уверих, че собствениците са точни хора, които добре се грижат за кучетата, внимават в чии ръце попадат, имат си ваксини и така нататък. Докато някои наистина ги гледат в лоши условия, това просто става с проверяване.